Тряскащи тревожни картини. Тези, за които сега говорим, са от подлез в центъра на София до румънското посолство. Срам и позор. А живеем в европейска държава. До кога ще бъде така? Пише авторът на сигнала в групата "Забелязано в София". Колегата Натанаил Раичков провери. Натанаиле, здравей! Добро утро от подлеза до румънското посолство. Едно от изключително оживените места в центъра на столицата. Ще се опитаме да ви покажем в момента картина на живо, която се разкрива както пред нас, така и пред всички минаващи от тук в подлеза. Виждате купищата боклуци, стъкла и кашони, арматури, както и гипсокартон. Дори има изоставени копирни машини. Част от тавана се руши, а пък в някои от търговските обекти, които вече са изоставени, те са се превърнали в помещение, в което нощуват бездомници. Както се изразила зрителката, която се свърза с нас, гледка, която хич не подхожда на една европейска столица. Това е именно Цветинка Христова. Добро утро, госпожо Христова. Вие минавате често от тук. Кажете ни от колко време съществува този проблем и подавали ли сте сигнал? Подавала съм и друг път сигнал, но никой не ми обръща внимание. Доста често минавам и този проблем е от минимум 2-3 години. Така да се каже, виждаме, че са се превърнали в бонище буквално изоставените търговски обекти. От колко време не функционират тези обекти тук, конкретно този, който се намира до нас? Поне от 10 на години. Много ви благодаря. От Столичната община съобщиха за BTV, че още преди година тук конкретно за този подлез са отпуснати средства. Всъщност е взето решение от Столичния общински съвет да бъдат отпуснати средства над близо 800 хиляди лева за ремонт на подлеза. Те допълват и оттам, че Столичния инспекторат редовно и по график почиства, но това не включва търговските обекти. Тук е заместник кмета на район Средец, архитект Николай Христов. Добро утро, господин Христов. Защо подлезът изглежда по този начин и кой стопанисва обектите всъщност, след като вече очевидно не функционират? Нали ще ми дадете една възможност за едно кратко експозе. Значи този подлез, откакто е построен, понеже аз живея в блоковете в Яворов, в Слатина и съм добре запознат, този подлез никога не е ремонтиран основно. Преди 7-8 години се срути тавана на изхода към спирката за телевизионната кула. Беше закърпено положението, в прекия и в преносния смисъл на думата закърпено. От тогава районните кметове, предишния Мария Ячкова и сега кмета Трайков, непрекъснато подават искания за финансиране на основен ремонт, тъй като съоръжението повече от 40 години не е от построяването му. Всъщност не е ремонтирано. Получихме пари в февруари месец, почнахме изготвяне на строителни книжа. Тези строителни книжа, понеже това е с публична достъп, трябва да бъдат технически изрядни. Собствеността се оказа, че не е в ред. Тези търговски обекти не беше ясно чия собственост са. Част са на на района, на столична. Ако може само само да кажем по-накратко, тъй като близо година вече не е започнал ремонт. Така. Кога ще започне този ремонт? Разрешението за строеж влезе в петък в сила. 2 седмици преди това уведомихме, че имаме издадено разрешение за строеж, колегите от ЕГИДА. Те съответно са казали на своите наематели, както и ние на нашите, че трябва да освободят съоръженията. Тези съоръжения, които вие сега току-що показвате, те са по ЗТСУ от 1993 година, т.е. те са нещо, като което сега бихме нарекли поставяеми съоръжения и собствениците са тръгнали да ги демонтират, тъй като ЕГИДА ги е предупредила. Сега не са завършили демонтажа, но ние почваме другата седмица и всички знаят, че другата седмица, когато почнем, всичко това ще бъде изрито от фирмата, която ще изпълнява ремонт. За финал само нека да кажем какво включва проекта и какво да очакват жителите на района, преминаващите от тук. Така, значи включва основен ремонт и изграждане на достъпна среда. Тоест, хора с проблеми с придвижването, за тях ще има асансьори и такива съоръжения по стълбите, които ги качват. Рампи. Много ви благодаря. Виждате каква е ситуацията в един от столичните подлези, обаче за съжаление това е повсеместен проблем и то не е само в София. Ние продължаваме да следим ситуацията тук и всъщност кога ще започне ремонта.
Благодаря ти, Натаниел Рейчков, за един от проблемните подлези в столицата. Показали сме и други такива, нещо, което не ни радва. Надяваме се обаче скоростното им отстраняване, ремонтиране да бъде факт и да се натъкваме на много по-приятни гледки, докато се движим в градската среда.